Здравейте, аз съм Шарох и X-Men е Готика и добре дошли в днешният епизод на Brawl Stars. Преди да започнем, разбира се, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица с него, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на EGRIOTOZONE.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOP.BG. Освен това, днес от 16.00 съм наживо във Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Така, ще започнем с игри. Пък накрая или по средата на клипа ще отворим кутийки, защото имам още 144 толкена, които мога да си взема. Имаме една безплатна в шопа и една голяма. Да, не съм много фармил, тъй като нямах време, но това няма значение. Надявам се от тия 20 кутийки да изкарам поне малко късмет. Само на здраве ще да пиш нещо. Не пия, но имам вода до себе си. Опаля. Хидро, хоми. А така, ела за тази удол да помогнеш. Не, всъщност тази ще мога и сам да я убия. Дай по нази, внимавай. И тук, тук има две. Ето тук има гарга. Идвам. Гони я тая гарга. Така, давай другата да вземам. Къщо тука бе. Сопче! Готио. Много съмнително. Това може да го, представя си да го кампим в храста някой да дойде. Ами, по принцип е добра идея. Хайде! Тук някъде е купона. Ето, оле, купона е тук надолу. А, проблема е, че и те са с 5. Ооо! Ние ги пресовахме този път. Още едно сопче! Чакай, ще го взема. Нищо. Да хванем, човек, трябваше. Ние се нацепихме. Идвам. Тя е надолу. Надолу. Ма има и Dynamic Time, тъй че... Добре, тази за мина. Нека си има Dynamic. Просто се спавна, да знаеш. Така, one-shotнах. 8. Остави! Не, аз съм по-бърз. Дай по тоя. А, той дори не мръдна. Още едно сокче за мене, за мене. Давай. Айде, качи, човек. Качи ме, че къде са, бе? Не! Прекъснах му, мали, one-shotнах го 6000, човек. Гуркия. Само чувам, о! Гуркия, човек. Само чувам. Сокче! Тая шо... Те се сбият се, шо мрът. Ето ги. Вече съм толкова нацепен, че... И сокче не ми трябва. Това пауър, рав мюзик. Леле, крол. Имам ут. Стой. Ти имаш ли ут? Направо през средата да ги убиш. То няма смисъл. Оп, се убих някой без да искам. Ой, какво става, колко хора има тука, бе? Гереса! Не, чак, остави! Искам да го ланшотна. А това е това, дето го бих. Сокче! Гери, искам да видя колко демич му направя. Стой! Ела тук, ела, отблизо. Бум! 7800! Ела тук! Мама мия! Това беше брутално. Кутийка. Две кутийки. Тежка. 4 кутийки. Отиди за тия отдясно. Да, надявам се да мога да ги удрям всичките пари. Давай. Цепим се като животни и ги управяме всичките. 50 години. Още не съм ги убил, не се представя. Добре. Ох! Тука не трябва полшена, защото колкото и хил да имаме. Ако някой дойде с полшен и ни пръдне два пъти. Да, на тая карта. Тука са биите за полшени, май. Ето! Ако стана дума за полшени, аз минавам отдолу да ги избутам към тебе, те са вляво от тебе. Още един полшен. Чакай. Отиди да го кампиш. Леле, Дарио! Брат, той ме уби с един удар! Не, на 123 остана! Тази игра е нечестна и несправедлива с нас. Тук има купон, аз влизам в купона, да знаеш. Чакай, идвам с тебе! Убихме го! Браво! Се дърпам! О, не е болата! Ще оцелеш! Полшън! О, не! Не, прецака ми ута! Нямам думи. Шоудаун! Чакай, аз мога ли да се скрия? Искам просто да съм в храста. Дали те ще ме намерят? Чакай! Усъвим го! Стой! Да гледат. Не, не го взимай! Давай, знам! Чакай да видим! Стой! Трябва да го вземеш! Вземи го, готи, ти го вземи! Чакай! Не, стой! Вземи го! Дали ще дойдат? Еми, няма значение, трябва да го вземеш. Влизай.
О, не, Нита. Умря! Е, това беше за Нита. Мечка, мечка! Мечката убиваме. Така, той е дебеля взел обаче. Уу, лошо, лошо, на него му е много изгодно така. Да, така е, но... Ей, тук е. Браво! Oh! Браво! Yes! Това беше трудно. Ага, нагоре. Ако искаш ми помогни или не знам. Ти не ги убиваш с два патрона? Не, с четири, човек. Не, от тупор. От тупор. Да, с четири. Героя ми е слаб. Oh. Давай. Аз правя по 980, само да кажа. Аз 1300 май. Нещо такова. Защо няма нито кутии, нито хора? Какво става тука? О, хора? О, Шели, сестричке. Добре, аз искам само да... Да само пресуваме. Да давай, не ми... Не! Давай, давай, стрели, стрели, стрели! Зареди си от сам. Назад, назад! Че сега ще погнат нас. Готио. Още едно такова, още едно такова. Солечка. Ле, не, остави, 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 не, остави. Не, един път не ги ударих. Тя е крива, не мога да играе. Още едно. За сега сокче ще събим ли? Да, да. Има мут. Давай, готио. И той има мут. Добре. Добре. Накосам. Бягай. Вземи го, вземи го. Стой. Добре. Супер, щупи това. Искам да разкараме и това от тука. Да, да. Готово. Ела насам да търсим сокчета. А, дебел! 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 Убих Шели! Дебеля! Дебеля! Хладилник! А така, браво, браво, браво! Чудесно, имам, чудесно! Имам мут, имам мут, имам мут! Чакай! Просто ми е на лута! Можем да го убием мъртъв! Браво! Изи! Бихме! Хора, дойде време и да отворим кутийките по средата на епизода. Започваме с тази учопа, защото понякога имам невероятен късмет. Да видим! Моля се, Шадоле! Моля се за тебе. Един герой поне. Така, 20 малки. Айде. Ох, това го много мразя. 3 джема. Окей. Хора, ако харесате сега клипа, аз няма да имам късмет, а вие ще имате, или обратното, аз ще имам, пък вие няма да имате. Така че харесайте клипа и да видим. Ако не ми се падне нищо, ви проклинам да не ви се пада и на вас, ако не сте харесали клипа. Ако го харесате, ще ви се падне нещо. Искам да го напишете долу в коментарите. Нали така, готио? Да, Шадоле, искам ти кажа едно нещо. За твой късмет съм запалил свещичка, не се шугувам. Чакай! Възможно ли? Моля се. Може ли един герой, моля се? Не. Да ти се не види, тъпата звездичка. Не ми давай надежда, бе, човек. Тикети, още 10 малки. Още 3 джема. Абе, дай поне повече джемове, като ще дава джемове. Хайде! Тикет отново! 7 кутийки още! Няма нищо, 6! Свети гота ти помага! Свети гота! Чакай, звездичка! А, няма! А, ще ти плювна на тъпата кутийка! 3 последни малки! Ще имаме ли късмет? 3 за късмет! Последна малка! Нищо! Добре, една голяма! Найсе джема! Нокаут! 152 джема имам и 1900 коинс, но герои за мене няма. Ако сте харесали този клип, ви пожелавам да ви се падне най-якият герой, който желаете, и може да го напишете долу в коментарите, разбира се. А ако не сте харесали, ей така като мене, нищо да не получите. Имаме 11 тикета, когато съберем малко повече, има някакъв евент, разбира се, и готика, ако желаеш, ще направим евентче заедно. А сега продължаваме да ги трошим на дулото. С този герой не ми се вярва да се получи много добре, готино. Ще видим, ще видим. Аз съм професионалист. Само трябва да играем тактически. Тарарара. Като знам колко сме тактични ние, единия наляво, другия надясно. Просто о-о-о, трябва винаги да си, винаги да си до мен, разбираш ли? Ти трябва да си моят архангел-пазител. Той обаче вкарва доста кръв. Ела насам. В търсене на кутийки. Няма. Виждаш ли го това? Да, да, да. Видях сокче! Но... Взеха го. Чакай, чакай! Привлечи ги... А, не, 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 не. Не, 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 не. О, да. Шимай, шимай, шимай! Разбягах се. Гледай сега! Бум! Браво! Чакай! Замина!
Давай, готче! Давай, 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 давай! Свърши му! Yes! Не, не. Чудесна работа! Аз не мога да бия бързо! Аз бия постоянно, не се притеснявай! Оп! Не! Така, то лут ли бе? Нямаш не, ли... О, не си го оцелих! Не си го оцелих! Ей, това е проблема, когато играеш с мишка. А, така. Затвори го. Готио, готио, ще ги вземе! Дайде! Да, ма ги взе! Няма проблеми. Това тука бейт ли е? А, сокче, сокче, сокче! Леле, какво става тука, бе? Стой, има стой, сокчета. Стой, стой! Стой, нека дойдат, нека дойдат! Чакай, аз пускам един лут, ултимейта ми ще намери някой, давай! Да, давай, да, бомба, да. Намери някой! Давай, да дошли го! Майко! Какво се стана, че? Стой! Оле, на колко поставих? Искам да дойдат за сокчето! Леле, тази има стар пауър! Бягай надолу, бягай надолу, бягай надолу! Не. Утнах! Давай, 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 давай! Браво! Какво стана? Ами ти отгоре ги барикадираш, аз отдолу ги стрелях и ги размазахме, човек. Тара-та-тара! Две котики. Оле, колко много мания. Помоги за едната само. Един удар, ако може. Не, ти ще убиеш? Гледай, верно на слепи ли се оставя. Ти по-бързо ги пиеш от мен, човек. Защото хвърляш по три. А, котийките, да. Преди ни беше така. Брат ми! Бягай от брат ти. Ти си син, той червен. Чакай, чакай, не ме вижда. Как по-цели насам, бе, гад. Ама сега ще ги пресуваме, ще ги пресуваме. Стой, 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 стой. Уби ли някой? Не. Зареждам ултимейт. Джин! Най-важно. Пръснах го. Така, имам ут. Изчакай, опри му. Сокче. Под мен да не са. Пайпър. Не под мен. Защо пайпър на тоя мод, ако не е тайна? Да, и аз има някакви такива. Въпреки, че ти чакай. Беше учуден за тика, ама... Оп! Ела, дебеля! О-о! Леле, пайпара ме изяде! Не, жената удари отстрани. Сокчо, да усокче! О, не! Тоест, 9! Това ще боли. Уф. Вземи си сокченцето. Още едно за мен. Е, ама... То докато излезе... И аз без пауъръп и... Оле! Давай, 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 хвърляй, хвърляй! Браво! Пръсна я. Тика е тука! Тика е също с окче. Да, видяха, ма. Мале, по 2400 на такова? Сериозно? Браво, готио! Тика е мъртъв. Шо дам? Там, хрътката, хрътката! Вземи го ти! Хрътката вика! Когато бомбата ти е куче. Къде са тия? Ако той с 9 ми скочиш ми е тъжно. Давай, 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 давай. Убиваш ги. Хвърляй, хвърляй. Защо се убиват? Ти си моята надежда. Браво. Защо се самоубиха? Никой не знае. Кутики за нас. Давай към другата ти. За вас. Тук в дясно не трябва ли да има още една? Няма. Час. Така. Играем предпазливо. Да. Трябва да ги смачкаме. Трябва да не умираш. Да. Ако умреш ти, на мен ми е много потно, защото аз не мога да убия хора. Аз викам да чакаме в храсти. Аз просто ще за... Знаеш какво? Аз съм храна. Аз идвам тук и се правя така, викам ням-ням-ням-ням-ням, какъв съм вкусен, разреш ли? Е, виждаш ли го и то сега, виж го. Е, то 100% иска да ме изяде. Да. И той ще дойде да ме изяде, вера. Проблема е, че двамата искат да ни изяде. Защо ли го уби? А, защото не стана. Ти трябва, ти можеш да го убиеш, той като се дойде в такова... Просто сираш три пъти, то умира. Да, обаче той мърда! И... Куршуните не са толкова бързи. Виж, той директно минава напред. Давай тоя. Въй, то скокна. Леле! Е, това е проблем, е това проблем, е това проблем. Не е проблем вече. Готио, готио, готио! Не отивай, не отивай, не отивай, не отивай, скри се. Как се сосе на това животно? Ми... Убил е човек. А, той се хвана въгъла тука. Сокче. Убил го, що те... Бързо, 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 взимай! Готио! И над нас има! Готио! О, това е то... Убиваш го, ако имаш от... Няма! Е, сега имам! Майната... Не, не го хаби за Примо. Примо е слаб. Това какво танцува тука? Браво! Така! Хрътката ли да пусна... Изчакай! Не, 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 не. Аз само бомбандирам. Докарай го насам! Той сега, какво ще направи? Той е с 8, той е с 8! Уби го! Да.
Накарай го да дойде насам. Да ги, искам да ги накарам да дойдат нагоре, да, но те идват надолу. Този го убивам! Още две взех. Добре, чакай, кри се, сок, кри се. Сок, вземи го ти, вземи го ти. Ти го вземи, по-полезен си. Аз съм само на близко разстояние. Браво! Артилерият, не, то се спална! Добре, аз съм наред, май. Чай, ще използвам лута, за да го убия. Под нас е машели, под нас 11, 12. Ти си готио. Не, не съм аз. Майко! Тя идва, трябва да убиеш. Чакай, кой от двамата да убия? А, какво стана? На време бомбите ми умря. Я се настъпа бомбите, които познах. Easy peasy. Е, пак се разбрахме, всичко се получи добре. Това беше много, много трудно. Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към канала на Готика може да намерите горе в дясно или да цъкнете върху името му в заглавието на клипа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Бай-бай!